Защо когато се нахраним обилно не се преспива или не става с тежко на стомаха? Първата основна причина е, че тогава явно сме се нахранили с храна, богата много на въглехидрати, тестени неща или сладки неща. По този начин не се качва кръвната захар. Мозъка дава сигнал на стомашната жлеза да произвежда инсулин. Този инсулин се натрупва в тялото ни. Ние не можем да разходим тази енергия и оттам може да се получи инсулинова резистентност. Втората причина е, че храната невероятно е бедна на ензими. Какво ще рече? Ензимите са в суровите храни. Тоест, ако едем преработена храна, ние трябва да добавим зеленчуци, за да може да усвоим правилно и да не си губим от енергията на тялото. Защото когато се нахраним с такава храна, на тялото му трябва енергия, тази храна в стомаха да стане в течно състояние. Така че за повече съвети, комбинации, какви да ви въглехидрати, колко въглехидрати, протеини, какво можем да си подпомогнем този процес да не се случва в нашето тяло, в първия линк ще ви сложим В първия коментар ще ви сложим линк на Viber канала, където обсъждаме тези теми.